Настанете се удобно и се наслаждавайте. Но преди да започнем, моля харесай, последвай канала ми и сподели. Благодаря за подкрепата. И така да започваме. Откъде изобщо се започва? Ако този въпрос ви е минавал през ума, значи сте на правилното място. Днес ще си говорим защо Python е може би най-добрата, най-приятелската отправна точка за всеки, който иска да се потопи в този супер интересен свят. И нека сме наясно от самото начало. Тук няма да си говорим за някакъв сложен, плашещ, абстрактен код. Не. Ще си говорим за това как да отключваме истории. Истории, които се крият в данните навсякъде около нас. А ето тази симпатична панда, тя ще е нашият гид в това приключение. Добре, нека започнем от самото начало. Какво всъщност е Python? За да разберем защо толкова специален, трябва да се върнем много назад и да видим откъде идва и каква философия стои зад него. Представете си края на 80-те. Един човек, Гуидо ван Росум, в Нидерландия, има една идея. Той иска да създаде език за програмиране, който не е досаден. Основната му цел е била кристално ясна – четливост и продуктивност. С други думи, кодът да е лесен за четене, а хората, които го пишат, да могат да свършат повече работа за по-малко време. А името? Това е забавната част. Идва от летящия цирк на Монти Пайтън. Сериозно? И тук става наистина интересно. Виждате ли, Python не е просто някаква технология. Той си има цяла философия. Нарича се дзенът на Python и представлява нещо като колекция от 19 златни правила, които оформят целият език и начинът, по който програмистите мислят. И ето го първият принцип. Красивото е по-добро от грозното. Може да звучи малко абстрактно, но идеята е съвсем проста. Когато кодът е чист и елегантен, то е много по-лесен с разбиране, а когато работим с данни, това е абсолютно ключово. Да можем с един поглед да схванем логиката зад анализа. Следващото правило е, може би, най-важното от всички. Простото е по-добро от сложното. Python винаги ни тласка да търсим най-простия и ясен начин да решим даден проблем. А в света на данните това какво означава? Означава по-малко грешки и много по-ясни разбираеми резултати. И стигаме до същината. Четливостта е важна. Това е причината, поради която Python е толкова невероятно подходящ за начинаещи. Кодът е направен така, че да се чете почти като английски език. Това го прави идеален не само за учене, но и за работа в екип, където трябва да разбираме какво са написали колегите ни. Добре, достатъчно теория за сега. Време е да станем малко по-практични. Първата стъпка, разбира се, е как да инсталираме Python на компютъра си. Откъде да започнем? Това е въпросът, нали? Понякога първата крачка изглежда най-трудна, но ще видите, че всъщност всичко е доста по-лесно, отколкото изглежда. Реално погледнато има два основни пътя. Първият е да отидем на официалния сайт python.org и да свалим стандартната чиста инсталация. Това е супер, ако ще се занимаваме с програмиране по принцип. Но има и втори път, специално за хората, които се интересуват от данни. Той се казва Anaconda. Мислете за него като за пакет всичко в едно. Идва с всички важни инструменти, или така наречените библиотеки, които ще ни трябват за анализ, вече инсталирани. И за да няма никакво колебание, ето и нашата препоръка. Ако сега започвате с анализ на данни, просто изберете Anaconda. Наистина ще си спестите страшно много време и главоболия с инсталации и настройки. Позволява ни да скочим директно в интересната част. Супер! Python е инсталиран. Сега идва забавната част – да напишем малко код. И тук също имаме два основни подхода, два начина, по които можем да стартираме. Първият начин е така нареченият интерактивен режим. Това е буквално като да си чатите с Python. Пишете една команда, натискате Enter и веднага получавате отговор. Перфектно е за бързи експерименти. Вторият начин е да напишем всичко, което искаме да се случи в един текстов файл. Наричаме го скрипт и след това да кажем на Python да изпълни целия файл наведнъж. Това е подходът за по-големи задачи. Искате ли да пробваме? Толкова е лесно. Просто отваряте нещо наречено терминал или команден ред на компютъра си. Пишете думичката Python, натискате Enter. Ще видите 3 такива стрелкички. Това означава, че Python слуша. Сега напишете 2 плюс 2. Натиснете Enter и бум! Получавате отговор 4. Поздравления! Току-що проведохте първия си разговор с Python. Добре, вече знаем как да го стартираме. Но сега идва големия въпрос. Защо Python е толкова различен?
Какви са неговите суперсили, които го правят толкова перфектен за работа с данни? Ето няколко ключови неща. Първо, той е с отворен код, т.е. напълно безплатен. Второ, той е интерпретируем, няма сложни стъпки, просто пишеш код и той тръгва. Трето, има нещо наречено динамично типизиране. Това просто означава, че не е нужно да се тревожим за деклариране на типове променливи, Python се грижи за това. И може би най-важното, има гигантска общност и хиляди готови инструменти, наречени библиотеки, за почти всичко, за което се сетите. Но ако трябва да посочим едно нещо, едно единствено тайно оръжие, това е четливостта. А как се постига тя? С нещо, което на пръв поглед изглежда странно, но всъщност е гениално. Вместо да използва всякакви скоби и символи, за да структурира кода, Python използва празни места. Отстъпи. Ето това е момента на истината. Погледнете колоната вляво, това е Python. Два простички, ясни реда. Сега погледнете вдясно към Java и C++. Виждате ли всичките тези къдрави скоби, точки и запетаи? Python просто ги няма. Тази картинка казва всичко. Това е дзенът на Python в действие. И какво означава това за нас на практика? Ами, много неща. Означава, че няма да следим къдрави скоби. Няма да се чудим дали сме забравили точка и запетая на края на реда. Самият език ни кара да пишем подреден и чист код. Просто изглежда по-близо до нормален език, което прави ученето и намирането на грешки в пъти по-лесно. И не забравяйте, че в това приключение не сме сами. Има над 1 милион, над милион активни разработчици, които всеки ден допринасят за света на Python. Каквото и да се опитваме да направим, какъвто и проблем да срещнем, шансът някой вече да го е решил и да е споделил решението е огромен. Това е силата на общността. Защото в крайна сметка да научим Python не е целта. Това е само инструмента. Истинската цел е да можем да задаваме въпроси, да накараме данните да говорят. Така че завършваме с един въпрос, който да остане да витае във въздуха. Каква история чакат да разкажат данните? Първата стъпка е просто да се научим как да слушаме. Ако видеото ви е харесало, моля харесайте, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за канала ми. Довиждане и до нови срещи!